Екстра, екстра. Много шега, бе! Много шега! Мен ми е добре. Чакайте, кажи им да не тръгат на катерата, кои си. И мен нещо не ми е читала гумата. Тая гума нещо не стая много. Мамичката иде е гадна. Аре, някой да е фане, бе, да ви е в газа! Надолу горските, ей!
Нещо не ми се получава. О, добре! Да идвам ли? И това го снимах. Мамка ти да е. Тия нямат гуми. И аз имам. Ми не знам, брат. Аз мисля, че тия карат някакви. Но. То даже сега е хубаво, ние сме едва ли в сняг. 20 тръп. Аз ще спика не мога тръгна на тръпа. И аз, и аз. Тръпа и на тур, втора и на мъчи са се видал. Тук му са скъсали от кабели, му се върти целият съединител на Кристиянче. Тук е с такова оранжево май от Еми, що да направя?
Не, бе. Бягай, бе! Бягай, бе! Бягай, бе! Бягам, бе! То съм щупил ли, бе, брат? Да. Ма отдолу подложка ли има, не? Не. Как е измислено това нещо, бе, човек? И как? Глей, то няма нищо. Е, бати. А то се щупило ли, бе? А то ти се щупи като на мен. Как го прави? Турих му две планки, ама съм си поръчал от AliExpress ремонтен комплект. Ми не мога го вържиш. Е, тук някъде мушки и свински опашки е така и да стегне поне е така. Моля да го правим после. Ми не мога да го правим. С планки? С каква пластмаса, бе? Планки, бе, брат. Ми то моя, ама. Трябва да си намериш. Как си намери? Еми, отде да знам. Ще ги дам тия, аз ще си взема ремонтния комплект. То не стая за нищо. Я дай още една снитка опашка да направя двойно. Повече даже, бе, поне 5-6 да ги стегнеш е така. Да, бе. Ма ти къде я тури тук? Е, тук някъде ги мушки, е тук. Чакай, дръж малко. Отдека е от тука. Абе не, бе, брат. Там ще падне, е от там. Е, от тук така. И оти са ти две. Тя една ще я стигне, май. Не. Стягай така 2-3 свински опашки. Това? Не, цялото. Щупи конзолата. Как е щупи, не знам. Би в едно дърво. Е, бах ти дървото. Още свински опашки трябва, то така не ма стегне. Мен, дай мотора да видя да искаш шофьора. На, ако искаш. Аз съм ти го блокирал после. На, бе. До толкова газ няма да е виждал. Аз го давам само като е здрав. На. Оу! Ще поудея? Я? О! Я тук има едно джобче. Е, тук има един джоб. Да. Е. Я това не пият ли? Неща. О! Кой иска? О, кой иска? Взима, бе! Взима,
Много е зле. Най-откачения чияк! Най-откачения чияк! Какво направяме, пеци? Баре една снимка удари. Не го да е, на камера си. На стерео си. Сега? Гледай се качи на дървото 2 метра горе. Мамо! Дай, има ли лебедка той? Няма. Нема страшно бе всичко. Това няма ли се обърнеш? Чакай му излез това. Защо ме излезло няма си? Сами ли си? Той си качи 2 метра на дървото. Ние го видяхме, бе. Какво се видял по-късно ти, ма? Неговата мама, не. Петко! Ние ще го обърнем, ама как ще го спрем? Пета, ако го вържиш тук с лебедката, няма ли се обърне? Твоята лебедка за дървото. Моя се обърне, ако му помогнем малко. Тамън ще се... О, тамън ще се държи, да не се лъзне надолу. Остава, оглеждаш какво има ли? Аз го снимах. Се вържи си Петко. Откачена работа е това. Петко са луд. Най-лудя. Той виж къде са останал гумата, бе. Той каза, че се е качил до тук. Виж. До тук се е качил. Да се кача, бе. Верно ще е зле. И щангата е крива. Да, той виж не са останал тук. Кривото. Трябва направо за измал тук горе, гледай го. Чава да лебедката. Пускай шалпа, най. Моричната от тук. Къде ще убиеш с това? Дай бе, мамка му да еба! Нормалник. Ще закача с ката, ема и ще издърпам нагоре. Нали? Винаги има първи път. Се се изправял така. О, щангата гледай. Бегай, че ще го бия на втора вика. Иначе е здрав отдолу, поне го гледам. Дала, добре. Петко, влизай, давай дистанционно. Ама нящо човече. Дай това на ябълковиден такова. Това с мотора тук ще го фърлиш и вече ще я пробваш път. Е с мотора. Сега прекара мотора да дръпна, бе.
Бако майка. Майка ти дебата са центрова. Бая го. Не Но, може да се познава мотор, то всичко е. а след това е моя. Моя е там. Как си го турил на степенка? Най-културно. Камо не трегне джипа. Нема бе, той ще го върди сега за... Даже за... Нема за... Пеца ще го надраскаш на колечка. Това филм. Снимам го. Тия мотора ги махнете отдолу. Да бе, Яворе, върви си мани мотор. Ние ще го вържем лесно. Ромарио! Остава Ромарио! Хоце! Е там за ума, бачи, не е за това. Пеца, вали се на мен, точно. Снимам. Музика има ли този джипа? Да чуем, ба! Да чуем, ба! Да е панагюрчите, да е. Не мога да се не покажем от дек. Не. Не мога да се не поканат, Ние сме ако ще... атракцията на закриване. Ако ще, що ще да стане. Горе сме. Ало? Ало? Да? Много зле, много узно. Обръщаме се, чупим мотори, даже Петко дойде да се обърне. Пресклоните го такова. Петко дойде. Джипа, хайде. Джипа, хайде. Кой е? Такуши. Идвам. Майде. Турнина обратно ще излъзне. Куката ще се лъзне така. Куката ще се лъзне. Наобратно. Гледай го толкова просто. Ти бива. Някой ми звъни, бе, брат. Петко! Ако се стърне ли така? Не, оже. Направо моя ни оттръп. Ей, кои са Обаче разванял, ще бе? да се Мамка кача му да е, вътре, бе. Минка, знаеш какво ми вика? Да се кача, че ще ме наклепеш седал, като вика Мубо. Ще съм сега. О, верно, ще я си... Баш дек не трябва, ще я си. Работа е бутана. Готов е? Готов е. Няма как. Оха. Ей, кой беше? Казак ли? Казак ли? Аз на Явор му викам това шай горе. Бе, отдолу като се наредим 5-6 човек и толкова го катурне. Ще го фанем на ръце, ще го свалим долу. Това ли ще го свалим? Давай, закачи Симпсонката го задръпни, бе. Да, ще закача, а един шамар ще закача. Да го връжи и да го обърни. Съберем. Е, това вече беше... Какво да се плаче да се попиле още повече? Опите отгоре. Дай! Дайте на два пъти, бе, на 3! Едно! Дай! Дай! Ага. Давай, чай, че бек натисна това. Само го държи! Трябва баяна родната. Давайте на напъни, бе! Дай! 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 Дай долу! Браво, бе! Ева! Айде, Бекчо! Това! Давай, сега ще тръгна тук! Това пилката. Как го подкукурусва. Плашката някъде беше.
Имаше нападнала Парите изпадаат тук. Те са само тия. На най-си. Изморих се. Охо, мокра. Дави сега догоре, на дървото догоре. Два метра кумата горе се покрива. 2 хиляди. Малко му е трябвало. Вихаре, защо ми правиш тела? Веце, ама на коя беше, бе? А? Коя беше, бред? Викам да не си забрал панагирската поговорка. Най-дивите са от панагирите. Ето тук отметна от скалата и не можах да реагирам толкова пъти. В последния момент на Гът ма не викна, ти казвам. Той е отдеве, където ти казах, че ждва. Да. Чакай, парцал. Парцал. Върви по принцип. Моля. Но доле щангата е крива, ама тя май се е крива. Та завиващата щанга. Обаче виж, че цепи катериото на страната не мога. Да. Ма то там е лесно. Ако искам сега остановим джипа в сон. Гордо към 2 км 2 литра някакъв трябва. 1 литър. Ще ти дам 5,40 лева. Слизам да го взема. Благодаря. Дон Пепи. Пеца, едно дори едно за коронавируса да не пали малко. Я ще карам. Снимам. Всичко е на... Тръгнах да се качвам. Вика, не се качвам. Вика, после не мога да качвам. Вика му и завърнах и тя вика, айде, ти се качива, ти се качва. Аз запаши, викам да не е с теб. Да? Не, по-нов е. Не, човече, само се чака От се рефа да е. Аз с мотора не мога да се кача до тук, бе, чек. По много лъзик, той чек почти се качи догоре. Той се качи с джипа и ако това не бил, да ще излезе. Да, ще ризле. А ние? той чак толкова, трябва да види. Да, бе, да, трябва да се изкрива щангата малко. Ма тази завиващата щанга бе ли крива, бе? Завиващата щанга. Отдоле се изкрива ми се чини. Бая. Виж, че едната гума е на... Какво стая, бе? Изпусна предницата. А? Изпусна предницата. Е, голема работа. Имаше ключове. Какви ключове? Такива да направим. А? Колко пари взимат да правим? Не знам. Е, ключове. Не е с нас. Не е с нас.
Ми не знам. Май трябва да дойде. Ги докарате на балото, да. Ми там на Староселско стаи. Много хело. Много. Още не съм го разработил. Аз рамото не съм си разработил още. Нали троших ключицата. Това. Да. Ми пред нас. Какво става, мой брат? Ще му ема майката. О. Ти кога доде? Тук що? Ние одеве. Оня джип патрола се обърна там горе. На една страна. Ти не караш ли на времето на Ямаха? Охо. Само да дръж, айде, не така. Преди бая време. Караш и после един друг карне. Не. Един газ кара. Как се изгубих, Един син. човеко? Газ. Един го намерих, без искам. Да. Да, не, караха ни, малко момче ми се стори, че. Малко не е бе. Той е 2 години по-голям от мен. Не. Не знам, моя влея. Да. Тука е. Това е глигана. Аз мисля да влеза. Тук се буксувам до... Мисля, че ще излеза. Влизам, о! Добре, таман. Nema šans. Nema da stane bе, brат. Влязла баяна. Дали бе? Да, бе! Един цял ръд влезе, бе. Не стая, о. А как тръгна, бе, брат? Ема къде стъпи? Аз не мога да стъпа доле. Базика си Само се. ти си изровил къде си влязал, бе.
Абе! Той беше ето ме, само го преместиха тук, 5 метра, 2 метра. Нема тръгане. Нема човече, аз доле... То не може да се фане за воя, аз ако го фана ще се кача. Не може да излеят никога. Дръж. Чакай, чакай. Анка, там доле 50 метра малко по-надолу, там да е. Нашия! Чакай, бе!
А? Не бой се, бе, аз се оттаме отстраниш го изкарам. Нашия не мога да карам този мотор. А, удобен ли? Удобен е, но този съединител е отвратителен. Много газ му даде. Чекай, че камера. Пусти го. Това ми се не зачата сега. Бензин? Има бензин, гарантирам. Бах му майка.
Страницата отворена ли ми е? Аз така страна беше обеден тръгна човече, викам. Аз си мислех, че няма такова. Има ли ти през новата торба, капа и някакви? Не знам, ама тази предна гума си оди дек си иска. Нещо иска да вие докижа тази опна повече отгоре. Ай. Кой ще караш, той или това? Той. Той е вече твой, кой го изкара, нека се оставя сега. Нема прем мога. Аз моя не можах да си го изкарам от тука. Викам, моя не можах да го изкарам от тука. Вече не знам що оставя. Не знам. От 2 месеца не съм карал. О, Филка, това от тия 2 месеца. И от тая ръка. Аз не имам оправдали. Да. На хижата. Хижа! Давай, че се грай, давай. Кековия, бе. Да? Айде. Аплеро. Да, не е ли напред? Бая сила има, ама дърво си е бал майка. Да, и Верката рипа сега изключи. изключи. Иначе върви си е бал майка. За сила има сила вънка, ама тя не трябва. Да. Стария вървеше повече. Не му трябва толкова сила. Той е удобен, вече подскача да има. Да, не му трябва чак толкова сила. Абе, има сядам. Аз съм вир вода. Не знам, ми трябва, тук съм ти го оставя. А? Тук съм ти го оставя. Кое е? Мотора. Кой мотора? Тук съм ти го оставя на това. Нема ядове. Лай грип. Лай грип. О, това е пълен покук. Заповядайте. Дай! Вир вода съм. Ръцете са вир вода. Аз затова свалих колиците малко. Направо едем я сьой му свена. Ние сме вир вода наши. Ма лопне ми, то нема що правим. Нема, само се въртим като. обаче моторът е най-много. Въртим се като откачани. Дайте ви Паралелно нещо да слушате. Твоя ли? Не, то. Да, твоя. Да. Нема му нищо. Не е фарлаун ти, Крис. Той пенка да отдее, който лежах на пари.